Честито! 15 август 2023 година ще остане записана дата с златни букви в историята на тунджанското село Коневец. Деня на Майка Богородица бе открит търговски обект. Дълго чакан и желан от всички вас. Аз вярвам, че не случайно е избрана тази дата, която да съвпадне с това голямо събитие за Коневец, а бих казал и за нашата община, защото всичко, което е полезно за хората от нашата община, е изключително важно. Искам да поздравя госпожа Желева за ритуала, с който днес придаде още по-голяма значимост на това събитие. Искам да поздравя и Анка Стоянова за наистина амбицията и героизма, бих казал, да открие този търговски обект тук в Коневец. Аз знам дългите месеци и години за Коневец какъв проблем беше това. Надявам се, че той сега ще бъде решен и всички вие тук ще имате възможност да си купите най-необходимото, което е едно наистина много важно условие всички да живеем добре. Ако можем да си купим всичко, каквото ни е необходимо и ако имаме, разбира се, и повече средства, за да го направим. Още веднъж да са честити двата празника на Коневец. Пожелавам на Анка успех и всички тук клиенти. Аз също искам да благодаря на всички хора, които уважиха празника ни да дойдат. Искам да благодаря на всички хора, които застанаха зад мен за тази инициатива. Да благодаря на нашия кмет, на общинския ни кмет за това, че той ни уважи и тук, на госпожа Йовка Желева, на всички представители на общината. В населеното място нямаше магазин 2 години, припомни кметът на Коневец Йовка Желева. Денят на Богородица е двоен празник за нашето село. Вие знаете защо. Защото близо 2 години в Коневец нямахме търговски обект, за да си закупим най-необходимите продукти. Всички ние страдахме. Налагаше се да ходим до най-близкото населено място или областния град, за да си купим най-необходимото. Но не всеки имаше тази възможност. Знаете как се здобивахме с най-необходимото за всяка трапеза – хляба. Благодарни сме, че Света Богородица ни изпрати тази млада, амбициозна жена Ани Иванова да се реши и да открие търговски обект в такова малко село. Тя показа, че младите хора могат да поемат рискове, за което от името на цялото село и казваме едно голямо и топло благодаря. Празник двоен за село Коневец, община Тунджа и за жителите му. В днешния светъл християнски празник, който всъщност за вас е и двоен празник, да ви поздравя наистина за смелостта, за коража, който имате и подкрепата, която имате, но най-вече и за това, че вие сте била ръководена от един единствен мотив да бъдете в служба на жителите на село Коневец. Това показва, че вие сте съпричастна към особено важният проблем, който е имало село Коневец. Пожелавам на вас и на вашето семейство, тъй като вие няма да работите сама в магазина, преди всичко здраве, пожелавам ви много успехи, пожелавам ви вашият бизнес да се развива и просперира в бъдеще.